Въпрос: кога Бог започва да съществува? Отговор: едно, Бог е без начало и край, той е самостоятелен и вечен. Изход 3 часа и 14 минути. Бог каза на Моисей: аз съм, който съм. И каза: така ще кажеш на израилтяните, този, който ми изпрати при вас. 2. Бог е този, който е бил, който е и който ще бъде завинаги. Откровение 1:8. Аз съм Алфа и Омега, казва Господ Бог, който беше, който е и който идва, всемогъщият. Откровение 4:8. Четирите живи същества имаха по 6 крила и бяха пълни с очи отвътре и отвън. И ден и нощ непрестанно казваха: свят, свят, свят е Господ Бог всемогъщият, който беше, който е и който идва. 3. Бог не се променя никога. Евреи 1 часа и 12 минути. Ще ги обвиеш като дреха, и те ще се променят. Но ти си същият, и годините ти няма да имат край. Евреи 1:3-8. Исус Христос вчера, днес и завинаги същият. 4. Бог е неразрушим, единственият безсмъртен Бог. 1 Тимотей 6:1-6-1:7. Той е единственият, който има безсмъртие, живее в недостъпен светлина, когото никой човек не е виждал и не може да види. На него принадлежат почит и вечна сила. Амин. Заповядай на богатите в този свят да не се възгордяват и да не се уповават на несигурното богатство, а на Бога, който ни дава всичко в изобилие, за да се наслаждаваме. 5. Бог също така се нарича Вечен Отец. Исея 9:6. Защото ни се роди дете, син ни бе даден, и властта ще бъде на неговите рамене. И ще бъде наречен Чуден съветник, Всемогъщ Бог, Вечен Отец, Княз на мира. 6. Бог също така се нарича Живия Бог. Второзаконие 3:3-2:7. Вечният Бог е твоето убежище, и под неговите вечни ръце ще бъдеш сигурен. Той ще върви пред теб и ще прогонва враговете ти, като казва: изчезнете. Евреи 10 часа и 31 минути. Страшно е да попаднеш в ръцете на живия Бог. 7. Бог е от вечност до вечност. Псалм 9:02. Преди да се родят планините, преди да сътвориш земята и света, от вечност до вечност, ти си Бог.